Чакайте. Да, аз искам хубаво да разгледам. Добре. Червето, шарчици, баби. Кожата. И червеното шарчица тръгнала. Наминаме по другата пътека. Да бъдеш внимателна, каза тя. Обаче, както си вървяла, срещнах един вълк. Кой ще стигне пръв? Аз си свика той. И не почука на вратата. Кой чука? Аз съм червената сапчица. Твоята внучка. Влез. И вълкът влязал и какво направил? Излапал цялата баба навънъж. Блъснал я. И тя още. И червената. Чухи. Не хубава да ти се.